Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Това съм аз, Кукушев, а вие сте с поредният анализ на случващото се в предаването Ергенът. Тази седмица епизодът се забави малко, може би сте разбрали, това е защото част от екипа реши да има концерт в Арена София. Окей, добре, приемаме го, нали, важно събитие, ние сме тук за да работим. Няма да казвам дали се казва Илонка или Лъчезар, няма значение, но в крайна сметка работим с това, което имаме и което ни се налага. Ако нещо не е наред в този епизод днес, то това е нещото, което не е наред, просто защото аз бях на концерт на съответният, нали, тук човек от екипа, след това бях на ергенско парти на друг, нали, който се казва и той Лонка или Тоши, и до 5 часа сутринта бяхме и днес, нали, съм тук сега. Затова ми коства неимоверни усилия да седя прав и да мога да чета. Ако искате да ми помогнете, абонирайте се за канала, използвайте опцията Super Thanks, възползвайте се от безплатния пробен период в Storytel, купувайте си тениски и така нататък. Не ми се смейте отзад зад камерата, защото каквото мога ще направя. Това е да се гмуркаме в Ергена, да проникнем, нали, надълбоко. На мен ме много жал за нея. Това е едно леко момиче, което така и ще си остане. Тя просто ще бъде... Не леко момиче. Ама не, абсолютно така е. Тя е едно леко момиче. Аз явно съм по-брутален човек, но като ти видя по-крайна. Нещо... Да, съм много крайна. Да. Ти си крайна и брутална и това не е от днес и от вчера. Някои от нас са виждали все пак прослушването ти за X-Factor, където ти беше избрала да изпееш целомъдрената песен на Ники Минаж, Анаконда. Анаконда на Ники Минаж. И ако някой не е разбрал случайно, Анаконда е метафора за пенис. Нека да преведем малка част от текста. Той караше мотори и се казваше Майкъл, по-голям му беше от кула и не говоря за Айфел. И докато се чекне в това изпълнение и се виждат гащите. Ами да, брутално и крайно. Ама забелязахте ли как хем го преведох, хем запазих римата. Валери Петров превежда Шекспир, аз Ники Минаж, която пее за пишки. Ако не сте гледали това видео, ето ви кратък отказ, да не бъдем голословни. Бой, той не е Трой, не са лепен ти чуй. Биг дог де ламбанди, he was getting some coins. Така. Надявам се, че в този плик пише моето име, за да мога по-бързо да изчистя тези неща, които се случиха. Ако изобщо е възможно това. Е, ти за кой път вече чистиш? Ти си една своеобразна хигиенистка на собственици бъркоти. Такива сме всички, разбира се, ама понякога, ако мислим преди да действаме, няма нужда после да минаваме с големия парцал. Много хора не считат мисленето преди действие за слабост, възкликвайки, че са спонтанни и каквото име на душата, това име на устата. Каква душа носиш, щом в национален ефир казваш на една дама, че Господ я е ударил с тиган през лицето? Казвал съм ви го и преди, оставете Господ на мира, той си има достатъчно работа да се занимава с вашите дребни сплетни. Плюс това да предполагаш, че Бог има тиган е смешно. Ще изслушам молитвите на няколко милиарда души, но преди това ще си направя палачинки с моя тиган. Къде ли е? Оф, забрави го при Наня, докато я удрях през лицето. Можем да те оправдаем с това, че си малка, ама няма. Така правя с 5 годишните си ученици и то не за всичко. Оу, мечтая си. Така започва. Да пиша името ти в пясъка и да се губя в твоите очи и в тях да виждам блясъка на сбъднатите си мечти. Айде, още едно за неиздадената ми стихосбирка. Мечтая си да пиша в пясъка с моята мъничка писалка. Ела да ми усетиш тласъка, тя не е толкова смалка. А когато зима дойде, в снега ще продължа да вая със същата писалка, докато... Не може би предполагате, че римата е пикая. Нали, познаваме се, такива сме. Не е приятно да четеш чуждо име. Тук усетихме се истински искрени чувства. Не съм очаквала. Милото ми сърчице. Разбито. Абе, маги, ние те разбираме, но това е просто една игра. Някакъв тип състезание. Това е все едно един участник в минута е много да се сърди на друг, че знае повече за цикадите или за политическата обстановка в Конго. Спрете да си мислите, че сте там, за да преследвате щастието и бъдете щастливи от самото преследване. Демек, забавлявайте се малко повече, нищо не е на живот и смърт, познавате го този човек от няколко седмици.
Ама може пък да е било любов от първа камера, не знам, нещо такова. Само да пина малко вода, уважаеми зрители, защото, нали, пресъхвам и въобще... Тодоре, няма да те псувам, защото уважавам майка ти, нали, но можеше по-леко. Ама не си ти виновен, то ние, нали, кума ти организира това парти, никой не ни е карал да се забавляваме. Нададага. Шикар ме, дед. Много яко. Много съм изненадана, че отново имаме екстремна изненада и нямам търпение да го изпънем този чет много. Ех, Наде, и Алек няма търпение да изпъне нещо друго, защото целувки, милувки, ама ние си знаем, че все още не е имало проникване от никакъв вид. Както казваше Нет от Big Brother, едно време секса в къщата все още е мираж. Само, че той имаше игра с Зара, ако помните, нали? Мяташе Зара. Тези референции от преди 20 години ви показват само едно. Аз съм архаичен анализатор. Сетих се за един коментар под последния ни епизод. Съжалявам, че не мога да цитирам автора, но той гласеше. Когато попита Джейсън Момоа дали ще бъде следващия Ерген, той ще отговори Джейсън Нимоа. Няма общо с казаното до сега, но просто исках със задоволство да споделя, че вие сте също толкова забавно нелепи или нелепо забавни като мен. За още такива шеги, абонирайте се за канала и пишете коментари. Аз ги чета. Това, момичета, е кутията на откровенията. Вау! Можете да попитате каквото поискате, когото поискате. Единственото условие е въпросите да бъдат анонимни. Някой чете въпроса, а дамата, към която е зададен, отговаря. Задължително. Е, супер! Тази игра в миналия сезон е майката на целия сервиз, така да се каже. Кутията на откровенията всъщност е кутията на Пандора и не говоря за ония гривнички с нелогично скъпи джунджурийки по тях. А преди малко Наум им каза, че не било нужно да се свиват в черупките си, явно наричайки ги охлюви. Браво, Науме! Иска ми се във всеки епизод да имаше по една минутка, в която ти да казваш какво наистина мислиш, а не само да си го казваш Наум. Това щеше да е забавно. Очаквам, че приключват вече изненадите, които са толкова екстремни, но не. Сега ще се возим на тези понички, които не ми вдъхват изобщо доверие. И съм сигурна, че ще бъде много мокро и много солено. Е, чак пък толкова да ти хареса, че да стане мокро и солено. Ама ти си знаеш какво те възбужда. Можехте да изберете доста по-безопасна игра, като например нанижи поничката. Образно казано, нали? Защото те се возят на някакви понички, нали? Можеше, нали, да я повози, нали, на пон... Няма значение. Виждам дали черата Алек, който идва към мен с бясна скорост. Литнах много високо в небето и почти паднах върху Алек. И бях вече под водата. Алек е толкова мил, той веднага скача да ме спасява. Плува като Мич Бикянан към мен. Алек върви по стъпките на всички ергени до сега, а именно опитва се да пребие участничките и накрая да остане само най-коравата. Той бил плувал като Мич Бюканан, само че Мич винаги идва с буй, а Сашо идва с Нуй. Къде ти е цикатридината сега, безотговорен любовнико? Нуй с вкусна цикатридина, а? Ще ви правя аз рекламните стратегии вече трета година. Айде! Аз не нося маска и съм искрена. Мислих си, че ще нещо положително ще се случи от тази кутия, когато си изговорим нещата, но всъщност не. Абе, Маги, ти още ли не си осъзнала в кое предаване си? Това е ергената, не бригада Нов дом или Търси се. Ако беше Търси се, щяха да търсят началните ви учителки, за да обяснят какво се случи в предния епизод. Положителното в ергенът може да е естествения прираст на населението, ако Алек ви налюби всичките. Иначе не виждам как да стане. А чакай, какво ти да си разказвам на тези момичета? Тук знаем кой какво направи. Ти трябва да направиш всички видяхме. Лицето, да. Валерия, не мога да подмишница да ти и точно това заради това, което ми каза ти, че съм се потнала леко и ти казах. Запотила си се, дай да те избършам. Момичетата, съвсем както приляга на дами, си говорят за това кой колко се бил потнал. Да се потише нормално, въпросът е каква дейност предизвиква потенето.
При вас явно е мисленето. Прочутият руски военачалник Александър Суворов казва: повече пот в учението, по-малко кръв в боя. Вие явно залагате на кръв в боя. Аз не смятам, че съм лош човек. Това, че имам татуировки, примерно, не ме прави лош човек. Не, никой не визира това. И не ме прави човек. Не, примерно казвам, не знам за какво ще се хванете, просто не знам. Хората по принцип от татуировките много съдят. Ние не сме хора, които се ловят за външния вид като теб. Е, Валерия вече се чуди какво да каже. Ако татуировките те правеха лош човек, тогава нашият приятел Тони Бутони, например, щеше да е страшно голям гъс. А при него това няма общо с шармантните рисунки по божественото му тяло. Той просто си е такъв. Щото го няма днеска в студиото, за това говоря така. Обичаме го. Аз самия нямам татуировки. Приемам предложение каква и къде трябва да е първата ми татуировка. Давайте! Твой. За коктейли. Аз всъщност бих опростила този въпрос. Би ли си представила живот без пари? Без обувки за 3000 лева, да. Без тези дрехи? Аз обувки за 3000 лева нямам. Имаш дори на себе си в момента. Не само един чифт имаме на стойност. Две нагоре. Три. Тези обувки не са за 3000 лева. Ти също имаш сандали, които са доста по-скъпи. Да, но аз те питам теб в момента. Би ли си представила този живот? Абсолютно бих си представила този живот. Неща. И в крайна сметка аз работя по 16 часа на ден. Момичетата отново опростяват търсенето на любовта до това на кой колко му струват сандалките и обувките. Дами, няма значение колко ви струват обувките, когато с тях сте отишли в ергенът. Ако мога да цитирам Мишо Шамара: искам много пари, но ми миришат краката. Полудявам, когато стъпвам тук на земята. И аз, Мише, и аз. Един епизод го пиша по 8-10 часа и заспивам пред компютъра, а съм обут в маратонки за 180 лева, защото съм дюстабан и се налага. Ето, казах колко ми струват обувките. Разпнете ме! Ама сега баш съм с кецове за 45 лева. Явно само аз заслужавам любовта на Алек. Нека ви е! Откъде имаш тази диамантена гривна? Самичка ли си я купи? Защото да, ти работиш по 16 часа на ден и то в заведение, което е на бившият ти приятел. Как въобще се стигна до тази работа? Как въобще се стигна до тези придобивки? И аз искам да задам тези въпроси, които може би са логични, но с тази интонация ти пробиваш дупка в мозъка ми. Не може ли да си говорим като нормални хора, а не като едната Габриела от миналия сезон, ако се сещате? А кое е това заведение, дето Маги работи в него? Кажете ми, за да отида и да получа така жадуваните отговори. Аз карам ефтина кола, не карам скъпа кола. Тоест, аз държа на тези неща. Кола, която съм си платила, аз съм си изплатила. Апартамент, който си плащам, аз найема на този апартамент. В такъв случай, за че е купава? Давала е всичките пари за дрехи, а пък не инвестира в нещо по-смислено, нали? Умна жена. Точно така, Киярче, можеше като теб да инвестира в създаване на песен, озаглавена за ергена. Част от текста гласи: за ергена всички чаши горе, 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 всяка дърпа го и вика: мой е, мой е, мой е, рака так. Ако не сте я слушали, давайте. Има и видео, в което Киара е забравила да се облече. Няма лошо, това е чалга песен, не е литературно четене. Песента е в дует с изпълнител на име Маджунаки. Маджунът се използва, за да се оплътнят прозорците и да не става течение. Сега разбирам. Киара, сложи си малко маджунаки в ушите, да не става течение. Това са над 3000 лева рокли. Също така ми направи впечатление, че тя казва, че живее в малко жилище под наем, с ефтина кола, но в същото време носи скъпи дрехи. Това показва, че тя се интересува наистина от материалното и си дава парите за дрехи и козметика, а не за съществените неща в живота. Разбира се, че трябва да даваме парите си за съществените неща в живота. Само че в Трец бяха публикувани снимки на Йоана, на които тя е на почивка в Египет и носи маратонки Баленсиага за 875 евро. Е, не е готино, когато хората съдят за теб по чепиците ти, нали? Докато се вглеждаш в цървулите на другите, най-много ти да започнеш да изглеждаш като цървул. Кукушевска поговорка. Е, разбира се, винаги може да са и фалшиви баленсиагите. Що не? Те 12 годишните ги носят вече. Да, Магдалена харесва малките неща, тя харесва диамантената гривна, харесва диамантения пръстен, който все още не е на ръката и, но силно се надява то Алек да й го сложи. Да, Маги харесва малките неща. Ама вие всички се надявате Алек да ви го сложи и в това няма нищо лошо. Ама така, както говорите за малките неща, да не останете разочаровани накрая. Както пееше Прея: виж малките неща.
защото размерът има значение. И не говоря само за пениса, а и за други анатомични органи. Задник, например. Не, за мозък най-вероятно става въпрос. Според мен, Алек, ако е взема за жена, е хубаво да й купи от тези книгите сготви си и... Или тогава няма или да как да бъдеш перфектната домакиня. Слушай, изгорит караваната. Тя ненавижда каравани, в това мога да си отрежа главата. Знам, че е истина. В кое можеш да си отрежеш главата, бе? Не те разбирам, в караваната ли, Никифоре? И какво се фиксирахте в тия каравани за пореден епизод? Знаете ли колко струва да имаш каравана на втора линия на градина? Повече от това да запишеш детето си в частна детска градина. Ние с РДМК тази година ще имаме няколко участия на къмпинг Карапя. Заповядайте да видите лукс. И там ще си режем главите, но по един доста по-приятен начин. Представям се как правиш трухи на дивана. Да. Аз съм бисквита на чудовище. Много обичам бисквити. Ако си гледа улица Сезам, има едно синьо чудовище, е такова. Да. Ей, това съм аз. Дори сега в имението аз унищожавам всички бисквити. На улица Сезам има и един друг герой. Оскар Мърморкото, който живее в кофта за буклук. Ако Надежда е бисквитеното чудовище, тогава коя от участничките е Оскар? Ако я е голямото пиле? Ако я е мис Пиги? Отговорете ми в коментарите, моля. Така или иначе всички са кукли, които оживяват, когато имат ръка в себе си. Нали? Не знам. Някакво чувство такова. Първо, че имат голяма възрастова разлика. Второ, тя има и дете. И със сигурност ще бъде трудно. Според мен, Алек е отговорен мъж. А самия факт, което знаем за Надежда, че тя си е оставила работата и детенцето, за да дойде тук. Това ми изглежда малко безотговорно. Наистина и аз като майка не мога да си представя да направя такова нещо, ако имам дете вече. Да, да, разбира се, с дете ще е много трудно. Тия деца какво само се пречкат? Наистина е интересна тема за размисъл дали трябва да оставиш детето си, за да участваш в реалити предаване, ама мен едно време майка ми оставяше за по 2-3 месеца ваканцията на село, за да може и тя да има личен живот малко. Сега просто майките отиват в ергена. Времената се менят. Не мога да кажа кой е верният отговор, но и Надя не може, защото още не е майка. Пожелаваме и го, ако го иска, пък тогава да разсъждава. Само да не забравяме, че родителите ни са били отделни личности преди да ни създадат и продължават да са такива дори и след като ние се пръкнем. С произлизащите от това отговорности, разбира се. Какво? Ти знаеш ли едно нещо интересно за мен? Не. Изключително ми е сложно да разбирам времето по часовник, който са стрелкичките. Отнема ми минута, за да схвана къде се намира стрелкичките наистина. И разбирам само когато написано с цифри, например 12-12. И родителите ми приложиха страшно много усилия аз да разбера поне как се движи стрелкичките, нали, коя за какво отговаря. И до ден днешен съм много зле. Буквално, те сега ме питат в стаята колко е часа и аз 5 минути забих. Не знам, защо така. Например, с математика съм изключително добра с цифри, с финанси, така нататък. Пък да разбера колко часа и когато там на часовник има стрелкички, наистина много ми е сложно. Така, едно по едно. Първо тя го пита, знаеш ли едно нещо интересно за мен, и той категорично отговаря, не. Ние знаем, че например тя няма намерение да живее в люлин панелка. Но тя е голям човек, който не познава часовника. Числата в банковата сметка се разчитат много по-лесно. Ама и там, ако се справяш добре, има запетайки, не знам. Сега това си е сложна концепция и моите 6 годишни ученици се затрудняват. Може пък това да си е някаква часовникова дислексия, възможно е. И аз до ден днешен се обърквам на къде са 4-те посоки на света. Ето, признах си. Знам къде е дъното, нали? В посока Родос. Не сме безгрешни, но сме истински. Особено вие в ергена сте много истински. Що всеки път ме изумяваш по нещо? Не знам. Нещо не знам. Мигличка ли имах? Да, трябваше там... Нали знаеш какво прави с мигличката? Ядеш? О, как се смеят. Ядеш мигличката. Мария наистина се държи като 6 годишно дете. Не познава часовника, яде си миглите и се кара с другите за играчката си, която в случая е Алък. Сигурно се вълнува, че скоро ще бъде първи клас. Къде подмишница с таз жълта книжчица? Отивам бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, финанси да получа. Нещо такова беше това стихотворение май.
обожавам съм в нейната компания и винаги ми дава глътка въздух. Толкова красота внесеш навсякъде, където си. Как пък успя да глътнеш въздух при положение, че не спряхте да се целувате? Ясно, това е метафора. Нещо като нейната, че ти определя тайна среща под любимото си дърво. Може би ти си любимото и дърво, под което тя иска да бъде. Или ти да я обрулиш като зряла слива. Не знам, и аз се изгубих в собствените си метафори. И так защо не казваш нищо? И ми затвърждаваш, аз с кое съм окей, с кое съм окей. Ма само не говори такъв тон агресивно, ако обичаш. А с мен разговаряла ли си в тези ситуации? Село. Село? Аз ли съм село? Ма виж се, не ти отива. Ти си село. И ми говори за нежност. Ти си село. И говори за нежност, че Алек търси нежна жена. Това диво село, ако е нежна жена, ще си махне главата. Провокирай който си желаеш, с мен не се занимавай. Разбираш ли какво ти говоря? Разбираш ли? Ма защо нещо ми направиш ли? Няма какво да ти направя. Аз не съм агресивен човек. Какъв е този коментар? Ох, любимото ми, да се обиждат на село. Ако бяхте на село, щяхте да имате достатъчно много работа, за да не се занимавате с такива глупости. Щяхте да си прекопавате градините и да изкарвате овцете на паша, а не да седите на коктейл, облечени в красиви рокли и да се карате. Само че в конкретния случай вие сте овцете, а овчаря ви е изпуснал и сте взели да пасете в нивата на безумието. Тъжно ми е и яд ме паща, защото смятам, че има други момичета, които трябваше да странят преди мен. Доста искрени чувства изпитах. Съжалявам, че не можахме да ги споделим. И надявам се да намериш това, за което си дошъл. Киара напуска имението. Пуснете си новата ѝ песен «Рак Атак». Това е. Нямам какво повече да кажа за бляскавото ѝ участие «Рак Атак». Вие познавате Алек много по-добре от мен и най-добре знаете как да го омагьосате. В любовта всичко е позволено, освен едно. Алек не трябва за нищо на света да разбира какво е условието на играта. Ето, ние не разбрахме какво е условието на играта, камо ли Алек да разбере. Трябвало да си крадат време с него. Това се случва всеки ден. Няма състезателен елемент, няма въпроси, има само сценарно безсилие. Какъв ли е бил разговора в стаята на сценаристите? Каква да е следващата игра? Имам идея да ги хвърлим всичките да разкъсат Алек. Брилянтно, правим го. Нека си Ирът да възтържествува. Какво се случва? Дай, отпусни се, отпусни се малко. Алек, отпусни се. О, Боже. Усещам върху себе си сторце. Магдалена Медоджи ми говори нещо. Ама, момичета, чакайте, аз ще го масажирам, моля ви. И днеска лудницата е абсолютно пълна. Айде бе, само днеска. Момичетата му правят масаж на 16 ръце и се карат коя ще го масажира. Тази сцена ми напомня на сцена от произволен супермаркет, когато пуснат олио на промоция. Всички се бият да се докопат до скъпоценната стока, която в случая е телото на Александър. Момичета, мисля, че сте съгласни с мен, че това беше леко несполучлив експеримент. Сега ще трябва да въведем малко ред. Започваме спид-дейтинга на чисто. Нагласим таймера за 40 минути. Целта остава същата. Трябва да прекарате колкото се може повече време насаме с Алек. Достъпът до него обаче вече е ограничен. За да стигнете до Алек, ще трябва да докажете, че вече го познавате и ще отговаряте на въпроси, свързани с него. А, значи можело. То не става така, да се прави телевизионно предаване на автопилот. Все едно аз да си говоря глупости без сценарий. Много по-добре е да си говоря глупости с сценарий. Целият сезон ми се струва неуспешен експеримент, но от това очевидно не страда рейтинга. Това момиченце буквално ми взе победата под носа. Толкова мъничко ми оставаше, само ако още веднъж се бях върнала, аз щях да съм победителка със сигурност. И то ето точно кой спечели. Екатерина, най-големият ми враг, един от най-големите ми врагове в момента в имението. Е на среща с моят Алек. Ама Горджеса наистина излезе добър сценарист, поне в собствената си глава. Малко и оставало да победи. И на мен малко ми оставаше да съм следващия Николаос Цитиридис, ама не ме викнаха на кастинга, който така или иначе не се е състоял. Ей, толкова малко ми оставаше, почти колкото на нея да спечели сърцето на нейния Алек. То е хубаво да си вярваш, ама нали все пак да не прекаляваме. Аз тук съм писал...
като види, че използвала цялото рулото туалетна хартия, да не е смени с нова. Оле, това колко мрази. Ма това е абсурдно. Кой не си сменя туалетната хартия изобщо? Съжалявам. Аз съм този човек. И благодаря на Хриси, че е все още с мен, въпреки това недопустимо поведение от моя страна. Но аз, също като туалетната хартия, съм многопластов човек. Имам други положителни черти. Обещавам да работя върху недостатъците си. Напишете ми вие, сменяте ли туалетната хартия всеки път? Да нагаси лампите за себе си, като напуска дадена стая. Имаме съвпадение. Аха! Малко се отклоних от ергенът, ама Хриси пък го прави точно това. Като излизам от вкъщи, всички лампи остават светнати. Защо? Не зная, Хриси. Напиши ми в коментарите. Та го обърнахме на семейно предаване. Верно, семейни войни. Тука, колко човека сменят туалетната хартия? Не и този. Аз я ползвам. Нали, това е един вид сменяне. Добре, тук съм написал нещо, което е... В моменти, в които нещо малко я ядосва, да псува. А в моменти, в които е много ядосана. Аз понякога псувам, обаче трябва да е много сериозен проблем, за да се изпусна. И изобщо не ми пука дали изглежда красиво или не. Наистина, понякога това са думите, които можеш да използваш. Човешко е да се псува, майката. Особено когато гледаш ергенът, мамо, или шофираш и София, майка им, и на шофьорите. Имаше едно проучване, чието резултати показваха, че интелигентните хора псуват повече. Да майката и на проучване и на всичко. Аз съм човек, който по принцип кара по-плавно, стъпва по-бавно, пази си сърцето, пази си чувствата. Обаче, когато съм с Алек, просто забравям за всичко и ми идва да скочи с двата крака и просто да се отворя, пък каквото стане. Ти така или иначе ще трябва да ползваш и двата си крака, за да се отвориш както трябва за Алек. Ето, виждате ли? Явно съм интелигентен, щом говоря просто ти. Умря циганката, дето ме хвалеше. От мъка, защото те е обиждана циганка. Е, малко черен хумор, ма какво, нали? Това да ни е проблема. В момента по отношение на Валерия и Маги. Бушуват ли някакви смесени чувства? В момента говорим тук за вашите отношения, не за Алек. Ами, да, още от връщането на Валерия от срещата настъпиха промени в отношенията. Не имаше отдалечаване. Този глас зад кадър не ви ли напомня на Криси Горджес? Според мен продуцентите са видели в нея потенциала и да бъде женското Жоро Игнатов или поне някой от персонажите, които той среща измилата ни татковина. А Екатерина? Сърцата им се едно били едно. А тя виждала бъдещето си в неговите сини очи. Не, просто няма какво да си кажат и от мълчанието тя сътвори още по-силна любовна история. На същото мнение. Колко е хубаво да си мълчим и да се гледаме в очите. Прекрасно. Виж, сега и ние преживяваме такъв момент. Леле, аз ако имам такава връзка с теб, да не си говорим. И да се гледаме само в гримираните очи. Ще е голяма романтика. Mm-hmm. Ами като е толкова хубаво, защо не замълчите? Единственият начин да не разберат хората какво представлявате е да си мълчите мистериозно. Обявявам игра на мълчанка. Ма не мога, и аз не мога, но все пак, да би умно мълчало, не би тъпи ситуации създало. Криси, нали? Не, че тя го е казала, а аз го казвам на нея. Горджос. Ма много е влюбена, много. Допреди три дни стои на това диванче. Ма тя днес паче стои. Ма тя днес паче стои. Мама, много ми е тъжно, не дайте да ходите на среща. А, целувахте ли се с него? Ама сигурно сте имали много приятно време заедно. Не искам да слушам. Да, идва ми прекалено в повече. Да, и на мен ми идва прекалено в повече да ви слушам как впрягате целия си актьорски талант в това да обсъждате другите хора. Хубаво е, че поне вие си се смеете на смешките. Повярвайте ми, аз знам какво е. И тази вечер Алек иска да види вашите истински лица. Без грим, yes! Без прически, без украшения. Yes! Единствените бижута ще бъдете самите вие. Невероятно! Натурални, непоправени и естествени. Супер яко, леле, майко, мила!
Някои от участничките как се израдваха, сякаш да покажат те колко са окей с факта, че ще се покажат без грим пред Сашо. Най-накрая ще се случи това, за което всички дами си мечтаят, а именно да паднат маските. Буквално. Няма нищо лошо в това да се появиш без грим, като измита чиния. Въпросът е какво ще е ястието, което ще предложиш в тая същата чиния. И аз съм без грим всеки път пред вас, какво даже този път не съм си направил прическа, защото понеже всичко ми е тъмънта и прическа да има. Боже мой. Някой момичка без грим. Мога да си представя да изляза пред камера. Ето я ще видя. Сигурно са изпаднали в малка истерия. Аз искам да им видя всички тези. Със сигурност Екатерина и Криси фитнеса са много ядосани за тази идея. Наистина виждаме как Криси фитнеса, както я наричат другите участнички, си маха кожата подобно на змия и отдолу излиза друг човек. Приличат на клоуни, които си махат сценичния грим след представление. Ама няма да е задълго. До утре вечер в другия спектакъл. Започнах да се гримирам, като бях по-малка и някак си се загнези тази мисъл в главата ми, че изглеждам по-голяма с грим, че хората ме взимат по-насериозно. И тя се загнези толкова дълбоко, че започнах да вярвам в нея. И когато не нося грим, се чувствам наистина като малко дете, което никой няма да забележи. Това е интересна тема за размисъл. В гримът няма нищо лошо. И ние мъжете ходим с бради. Ако си обръсна брадата, в мола ще ме питат: момченце, къде е майка ти, да не си се изгубило? Но увереността на една жена не може да се гради върху това дали е с грим или не. Работете върху вътрешната си увереност, преди да се опитате да си я нарисувате върху лицето. Интересен феномен е, че малките момиченца се опитват да се направят на по-големи с грим, а големите после се опитват да изглеждат по-млади, пак с помощта на грима. И някъде по средата забравят да са себе си. Да не се изказвам като някакъв голям разбирач, ама гримът трябва да подчертае твоята идентичност, а не да ти създава такава. А искате ли да видите професора без брада? Детето няма да ме познае, но нали, ако искате, напишете го, може да направим нещо по въпроса. Я да видим пижама ли не? О, господи! Секси пижама, много. Пижама ли? Много ми харесва пижамата на Алек. Много е сладък в нея. Добро утро, Алек. Добро утро. Изглеждаш ми на спан. Абсолютно на спан. Енергия. Алек се появява по пижама уж, но по-скоро прилича на санитар от лудницата. Разбираме метафората нататък. Моля? Кърпичките, видяхте ли? Кои кърпички? Мокрите? Да. Къде са? Нямам никаква идея. Кои кърпички? Тя, нали, си почисти. Някой видя ли ги? Не. Къде ли са? Сигурно на дивана. На дивана? Сега или никога? Чакай. Тези кърпички ще докажат колко изкуствен човек е Екатерина. Нямам търпение да ги намеря. А, ето ги. What is this? Makeup. Катето беше накарана церемониално да докаже, че няма грим, но Криси няма да остави това така. Сега или никога. Сигурно това си е казала, когато се е записала за участие в Ергенът. Не стана секс фактор, може да стане с секс фактор. Но все пак лъжата е разкрита. Катето има грим. What is this? Makeup. Е, няма как да не я вземат в Холивуд. Тя знае английски език. What is this? Панаир. Най-много ме яд, че не разбрах... Образованието на баща ти. Физик. Mm-hmm. Аз страшно много харесвам физика. Исках да уча ядрена физика след училище. Бях много нахлесна. Да. В 11-та класа с толкова много се запалих, че просто бях луда. Буквално смисъл на тази дума. И споделям на госпожата си, че ще уча ядрена физика после. И тя ми казва, това е много сложно. Ние сега учим само основите на ядрена физика. Mm-hmm. И тя ми казва, че няма да се справя. И аз всъщност промених си решението. И записах. Да. Отказаме. Това е много тъжно. Сега вместо да я слушаме как няма да живее в панелките в Люлин, тя можеше да я прочут ядрен физик и да... И да... Не, аз не знам с какво точно се занимават ядрените физици, простете ми. Но е важно да кажа. Колеги преподаватели, ние трябва да даваме крила, а не да ги режем. Ясно е, че ако не виждаме този потенциал в дадено дете, не трябва да го заблуждаваме, но ние не сме на тази длъжност, за да казваме защо няма да стане, а да предложим варианти как може да стане. Не сме там, за да предопределяме пътя на някого, а евентуално за да го вдъхновим.
Това, нали, ако наистина така се е стекал разговора между Мария и учителката, и аз само разсъждавам. Какво? Имам... Ти сама към е лунка, ти знаеш. Аз очаквах да ме целуне. Обикновено прави така. И изведнъж ми се изплезе. Малка ме мамка. Алек вече е на предела на силите си. Чуди се какво да направи. Може би това е Жокер. Той подсказва, че иска да... Оф, няма да продължавам, защото ще прекаля. Сашо бил малка маймунка. Руди от нашата група РДМК има детска песничка за числата и в нея се пее за малката маймунка. Чуйте я в Spotify. Аз съм малката маймунка, често правя азбели, но това е защото много обичам да играя всякакви игри. Наистина, сякаш е писано за Алек. Руди ще го гледа този епизод и пак ще каже, как го изпя толкова грешно, не има един верен тон. Няма как да знаят хората. Като чуят песента, вече ще знаят, че не съм го изпял вярно. Айде! Оня ден му свиря на играчката на Андрейката, мила моя мамо, и нали, той има три ноти на играчката и аз го свира правилно. Той каже, не, това не е правилно, един верен тон няма. Как бе? То няма други тонове. Това ли е мутренското поведение за те? Просто да застанеш и да си кръстосаш само ръцете? Не ми помешава. Последния път ми крещеше на главата. Не е много женско, дамско. Не е много женско, нито дамско. А женско и дамско ли е ти постоянно да носиш някаква маска? Впрочем, виждам, че си гримьора, ама гримът си не изглежда добре. Впрочем, гримът ми беше направен за 5 минути. Няма значение, един истински професионалист може и за 5 минути да се гримира. Ти за 5 минути дали можеш да направиш въобще нещо подобно? Мога, да. Не мисля. И червилото ти е много светло за тена. Ти ли ще осъждаш червилото? Не бе, изказвам си мнението. Грима и пак не е направен като хората. А казва, че е гримьорка. Наистина разбираш. Да. Бъди щастлива. Айде, отивай сега на среща, както ти казахме да направиш. Аз, ако съм на мястото на Криси и съм гримьор, няма да се хваля с това, което представлява грима и всяка вечер. Извинявайте, може да си изказвам неподготвен, но това е все едно аз да се хваля, че съм баскетболист, като съм 1,72. Не се връзва някак. А тя, за да накаже катето, че се е появила с грим, отиде и самата тя се нагримира. Това е все едно да хванем някой, че пикае в храстите, например, и за наказание да отидем и всички да се изпикаем там. Ами не е градивно някак, не е педагогическо, не е възпитателно. Не знам как ми дойде точно този пример в главата, но аз така или иначе не знам откъде ми идват всичките глупости в тая така или иначе изтерзана глава. Особено днеска, нали? Разтекли си. Реших да си сложа грим, тъй като очевидно... Какво става? Не, просто забелязах, че Екатерина не беше изчистила своят на максимум, а трябваше да бъдем честни с теб. Затова реших аз пък да си сложа. Аз само ще не схващам, а това, че тя е по този начин се сустекли нещата, окей, но защо ми отнемаш на мен това право, за да видя тебе без грим? И Алек не схваща логиката на Криси, както и цяла България. Но спокойно, Алек, може пък да не е толкова лошо, че тя ти е отнела правото да я видиш без грим. Достатъчно травми ти се събраха. Не знам от кое повече ме боли. От това, че Алек се отказа от човек, който наистина го обича и е искрен ден едно. Или това, че реално той награди човека, който аз се опитах да изоблича с втора роза. И просто съм несломима и такава и ще си остана, въпреки фалша и фалшивия свят, в който живеем. Криси отпада и отправя гръмкото послание, че ще остане несломима, въпреки фалша и фалшивият свят, в който живеем. И го казва това, докато напуска реалити предаване, нагримирана до козирката. Ти си знаеш, брат, а сестра. Чао, Мария. Аз не можах да повярвам, че това наистина се случва. И едва намерих силите, за да направите с няколко крачки, да му кажа нещо. И в същия момент какво да си кажа по дяволите? Аз съм влюбена в теб и ти ми казваш тръгвай. Каква е смената? Пожелавам ти да намериш нещо истинско в този фейк, който остава.
Мария също отпада. Не го очаквахме, признаваме си, след всички тези целувки. Според нея в предаването остава фейк, в превод фалшиво. Ергенът наистина наподобява научно-популярната поредица «Фейк такси». Качваш се с идеята да стигнеш до някъде, но получаваш само натискане и после те отпращат поживо поздраво. Не знам какво ще става от тук нататък, но знам, че ще се опитам и ще дам всичко от себе си, за да могат тези самозванки да бъдат изобличени. Точно така, Надя. Ти си разбрала истинския смисъл на това предаване. Не се старай да спечелиш любовта на Алек, а да разобличаваш самозванки. Ако нямам време, някой път ще те викна ти да напишеш епизода, да ги разобличиш тези самозванки. Уважаеми YouTube потребители, успях да завърша епизода до края. Това е прекрасно, защото вие си давате сметка, ако сте изгледали целият епизод, колко ми е коствало да остана прав и да кажа всичките неща, които съм написал. За мен беше изключително удоволствие да си направим и този експеримент, именно да работя в това състояние. Сега аз може би малко преигравам, нали? Ама в крайна сметка наистина главата ме цепи и все още ми е малко особено, нали? Намирам се на един особен етап. Какво? Лежиш си, спиш си и това е. Не сме още сигурни дали ще има епизод следващата седмица. Възможно е да няма, просто защото е Великден. Празници са, ще пътуваме и ние наляво и надясно. Ще направим всичко възможно да се реваншираме по някакъв начин. Но ако няма епизод, здраве да е. То не може винаги. Нали? Казвали сме си го и друг път. Не всичко е на всяка цена. Тази година мисля, че сме най-редовни от всякога, което е, нали, комплимент към нас от екипа, защото не е лесно. Но в крайна сметка никой не го интересува. Вие трябва да получите нашата продукция без значение на нас какво ни коства. Така е винаги. Но все пак, нали, цялата тази презентация беше, за да ви кажа, че може и да няма епизод следващата седмица. На мен ми е интересно, ще има ли Ергена по принцип? Защото светли християнски празници, Великден, но какво значение има? Нали? Да не влизаме в подробности, но когато патриархът се спомина, предаването не го спряха. Що? Кво? Нали? То няма да повлияе. А пък един Великден ще ги спре. Все пак Ергена е предаване за любовта, а Великден също може да се каже, че е празник на, нали, вселенската любов към нещо, към живота въобще. Не знам. Мозъка ми работи на автопилот, но да. Ще бъде интересно, наистина, толкова седмици не сме пропускали да качваме епизод, но да видим пък какво ще стане. Може да напиша за епизодите, които ще минат, след това и за другите и да качиме час и половина епизод. 2 часа. Нали? Защото това е нужно на света. И хората се питат, какво е нужно на света? Още анализи на Кокушев. На концерта на Скандал в Арена София, признавам си, беше много приятно, защото имаше много хора, които ми споделиха колко се радват на това, което правим. Искаха да се снимат хората с мене. Нали? Казваха ми някакви идеи, защото наистина аз чета вашите коментари и се вдъхновявам по някои от тях. Използвам 1-2 шеги. И така нататък. Харесва ми, че и вие се вдъхновявате да бъдете остроумни, доколкото е възможно. Нали, когато аз нямам остроум, то имате го вие. Storytel, знаете, тениски, супер тенкс, абонирайте се за канала, за да продължаваме да просперираме. Пък когато Ергена свърши, може па ние да не свършиме. Нали? Са, то не винаги свършваме едновременно. Обикновено е така. Ергена свършва и после Кокушев, нали, прибира у пещерата, спи зимно-летен сън и аз не знам какъв е сезона. И после излиза, но да, говорили сме си и друг път. Ще има Big Brother. Чух, не знам всъщност, дали не беше Лучо да ми го прати, или Парали, или кой беше, не знам, че ще има реалити шоу на Николета Лозанова и Ники Михайлов. И то по телевизията, Нова телевизия или некъде си там. Което, нали, съгласете се, то е Кардашианс, нали. И ако и Валери Божинов влезе вътре като, нали, там третото колело в тая, така или иначе, разкрибуца на кола, е, това ще бъде интересно. Имаше много реалити предавания YouTube, които щяха да стартират, не стартираха, може би за добро, защото аз си пръсна главата, ето къв пана тая лампа и си я счупа в тиквата. Нали? Там на Гожда Вайп имаше предаване, де ще да е имението на сладостта, от не знам, някакво. Ивка Бейбе беше обявила, че ще има онлайн реалити за нещо си. Ивке, държите отговорна, аз имам нужда от материал. Благодаря ви, че гледате нашите епизоди. Кой казваше, ще се видим, когато се видим?
Аз вече крада. Павката. Аз крада от всички. Ще се видим, когато се видим. Ако не се видим, се чуем, когато се чуем. Ще се усетим, когато се усетим. Изпих си водата. Аз нямам никакво усещане. Ни за време, ни за пространство. Тръгвам си. Стана. Стига, бе, стига, бе. Да го отдадем на Махмурлока. Еми, дай го пак да го направим. Почти без проблем. Отначало. Аз смених камерите някъде, ама... Оф, това изисква малко концентрация, аз не мога. Малко останало, уважаеми зрители. А, не, чакай, разбрах каква е смешката. Гласувайте ми доверие, ще се справя. Да, чакай, че някаква коса ми дойде в лицето. Само това ми трябва са. Бега от тук. Едно време дядо ми, нали така, като е с козите, примерно, и козите влезат у некоя градина и то... Ей, много, много хубаво ги псуваше. Нали, може би съм ви споделял, нали, и в моето село е много известна псовнята да ти стопанката, нали, да ти стопанката, демек, нали, жена си, виж колко политкоректно е, нали, той не псува самите животни някакси. Но да, това е богатството на български език. Не, обърках се, просто не знам какво съм писал и то малко няма логика. Но от сега ще ти разкажа. Дай го от начало, дай го от начало. Днеска ми е трудно да казвам думи като произлизащи. Просто защото говорният апарат все още се възстановява от демиджа, който му дадох, нали, предната вечер. А, клюц-кляц, клюц-кляц. Хората много се радват на клюц-кляц и аз самия, нали. Някаква гад лети! Махни се, шпионино! Това е на Ергена, тук дроновете. Ще имам мухата ти, ще имам. Голям човек. На които тя е с... Добре, да, ясно. Да. Така. И аз искам да задам тези... А, не, това е другото. Положението в ергенът може да е положително. Добре, ще сме на камерата. Алек върви по... Тя не е то... Отначало, да, отначало. Тук да не забравиш да сложиш пегели за следващото, защото, нали, нещо за... Кой е псувал? Не считат. Трябва да ми сложиш много хора. Не считат.